Yafka the baby. Yeah, man. You know what I'm talking about, man? Yeah. Yafka in the building. You know what I'm saying? The building. Because no, here we run the shit right now. Because we're just fucking amazing. Right, right? Because this is our hood, man. We just represent Varna, Cervenopolstadt. Yeah, you know what I'm saying? You know what I'm saying? Straight from Brooklyn. I never been to Brooklyn, you know what I'm saying? But I can smash people head up, you know? Как мы последовали? This is the real OG right here. Yeah, man, wow, man. Yeah, this is my nigga Timcho. Yeah, right. Yeah. И стига това, мой нига, че вече ми се повдига. Чуваш български приятен език, това е моята махалица. Студиото по някакво шанс се оказа, че е така. Това е градинката и Люб, кажи им. На тази градинка съм израснал. Генералите, пак червения почта. Пак извинява, че тъпо. Не, не ми е трябва. Дългичко е. Да. Дългите работи пред дълги. Затова те попитах, аз извинявам, че се усъмних. Попието го и твоя негър Димчо. А, не, ти. Така? Да, да покажем градинката. Градинката на Тим. Така? Упс. Да. И така, момчета, много поздрави на всички, които се занимават с тази музика. Много поздрави. Еме. Живо, здраво. Времето така. Говорим, ме. Да, да. Не има нещо. Говори ги той. Аз съм един стендъп комик. Стендъп. Българския Ричард Прайер съм аз. Цял дет нямам нито едно шоу. Е, вече имаш едно документирано. Вече едно документирано, да. Направим ме. Ще участваш? Да, какво ти пише на фанелката? Това е послание горд носител на фанелката. За новата песня с Жо. Реално. Реално погледно така ще. Татус че имаш? Как се го кри така? Ама се влечи, покажи. А, он тива така, така. Раперски стари. Не бе. И тук имаш? Това ми е рождената дата, да. Няма да знаят колко. От концлагера 86-та затвора. 13 февруари. Петък 13. Верно ли? Да, тук в зониката. Ако те намери някой да знае кой си. Да бе, егенет са. Трябва другите 4 цифри, е такова дължни на място. На другия крак? Да. Аз татуировки нямам, съжалявам. Съжалявам. Е, ти затова си носиш такива фанелки, гледай какво става. Аз компенсирам с фанелки. Къде си, от къде си пазариш фанелки, извинявай? Специално тъс година сестра ми ма зареди от Индия с 10-15 фанелки. И ти иска ли са тия хъгме? Така, една че където намеря нещо интересно, взимам. Носих фанелки на Scarface, още преди хората да знаят кой е Тони Монтана. Обаче после разбрах, че е малко така, кофти, извинявай. Да, бе. И много банално стана. Що му се извини, нещо направи ли му? Защото аз това се палил, къде да скажа, бе, че... Ема ко? С ко? Е, не знам. Случайно ми излиза. Е, той се извини в крайна сметка. Що е? Пак от сърдиш, те. Даже ме натропа в една песен. Така. Ви са били са тропате? Да, бе, ни са тропаме. И не, бе, прекланете на Тони Монтана, но май забравяйте на края на филма какво стана. Да. Не, той няма, да. Знам, аз тъща ще спомня. Ма не, аз се спомням тази песен. Това е най-силното дуо. Дуета така, нещо като дуе Тритон. Обаче сме дуе Тритон. Дуе Тритон, кой е здравко от вас. Тритон, бате. Аз съм здрав. Ти бате, на това ме плажа. И ще останеш. Ще останеш на дългия да носи големите цици така. Само виж каква комбина сме, че ще бе. Е, аз ти казах бе, буквата Ю, като майти фет сте. Е, той го има вече. Е, ви кво сте тога? Паднало. И чертичка. Още трябва да ям още. Аз трябва да ям още. И що ли се храните? Е, допълно. Добре. Там свърши. Какво починахте ли се да ходим в студиото? Drunk ass bitch. А, той аз съм го рисувал. Ето и да пише Махалич. Ето пише. А, ти там долу ли? То Махалич ли пише? Махалич, а то не се разбира нищо. Просто нямам дарба да бъда райтер. Правил съм някакви описи. Махалич. От махалата, най-ново си тача махалата. Ей, що не сме твоята махала, че? Да, трябва и един запис. Но то там кадрите са брутални.
Ще ги направим по-розове, бе. Там работа е... Вчера убих един ангел, днеска шмъркам праха му. И както казват в махлата по-надолу, а надъмо. Там дори през деня е винаги тъмно, а дерето с бакулци просто няма дъно. Баби продават за дънената улица. Нали знаеш? Еми не, ама вече знам. Да. Лошо е там. Добре. Ще ги махат сега. Ще ги махат ли? Махат ги, да. То там стана широк център вече. Махат ги мангали, ще ги махнаха. Махнаха? По 300 евро. По 300 евро на къща. Ай, сериозно ви се смеете. Ти ли го определи? Не бе. По 300 евро на къща ги махат, че минава европейски път, там втори мост към Аспарухово. Прижаш и харим по-бързо бе, човек. Разбираш от това, директно от автогарата се пускаме към Жо. Къде стигна той? Това след 10 години ще е готово сигурно. Да, бе, и ще има яхтено пристанеш долу. Китайци си, бати. Ха, дръпната работа. Инвестиции. Явка вярваш му? Да, и като спомена Жо, очаквайте нови хит. Аз я вера ми гърба ми. Сменяме верите си често на една кафе стила ни. Always down a blaze. Hungry for the money. И нещо. По улиците подскачам като зайчето бъни. Димчо и явката, бебе. Yeah, бебе. Джипито, ма. Моя препев там няма ли го? Бил съм ни България. Аз съм си в България, я. И ми се живей, бе. Ако ще ме занимаваш, по-добре не бей, бе. Аз съм пълен не буки. Бебе. Ти в България, я. И ми се живей, бе. Ако ще се има път, моля те ми дей, бе. Аз съм пълен не пуки. Смей, бе. Аз съм пълен не пуки. Да кажем за всички зрители. Кой как светкахме? Откъде светкахме? Явка, лампичките, тук нещо свети ли? Може ли? Яко, а? Яко, а? Ей тук, бате, тук стана промяната. От скайп Димчо към професионал. Истински супер професионалист. Димча майка. От един път. Разбираш? От един път ги правя. Нещата. Ми да, няма да ги повтарям. Последната песен с Жо, точно той стана. Той се очуди даже. Коя последната песен? Ами, тя още никой не е чувал. Аз я вера ми гърба ми се казва. Ще се пусне скоро, той трябва да е добър скоро. Много добра. Отидах само, влизам и той ви казва, пак сигурно припев нямаш. Ами нямам припев. Няма време, викаме, тук ще го измисля. Измислих го, почваме само. Имаш прост бит така. Зад кабелите, леко кабели. Това са ми суджуците. Значи ако не ги ядях, нямаш да измислям такива рими. Храним се с апаратура, батка. И те е. Изпях първия куплет от първия път. Без сайте. Добре ли? Добре. Втори куплет, добре ли? Добре. Трети. Много добре. Свършихме всичко, скивахме се, правихме каквото правим с Жо. Вика аз такова нещо. Не съм правил. Каквото правихте с него? От първия път. Еми, те от първия път вече. Прос. Без дубли, без супер. Ето е, чисточко. Да не се занимаваме. Удоволствие. Не да отиш да го приемеш като работа. А, трябва да пиша куплета. Ете. Ете си го правих. Да. Защото съм вкъщи, точно той оттам дори тъс работа. Защото вкъщи си почнахте на скайп микрофончета. И? Ти е готи да бати. И оттам е тренировки. Ти са 150 песни сигурно. На скайп микрофонче? Да, 150 песни на скайп микрофонче. И колко е скайп института да се скайпват на микрофончета? Много ясно е, той е тренировка, човек. Все едно, да я знам. Едно време включахме микрофончета в кастофоните и същата работа. Да. Да, е правилно, така е. Ама да не ги пускат да се излагат, защото и ние не сме се пускали демата. Не всеки го прави от първия път както трябва. Аз лично си харесвам още като на 16. Но пък е полезно да плащат за студио още на тренинг, нали? Да, правилно. Студио, като аз малък измикярче.
няма пари. Кой сте ли вика, бе? За какво пееше тогава? Какви теми тогава? Те си мисля, викам, важното е думите, момите да се чуват. Е, долу-горе да се чуеш гласа, да. Долу-горе се чуваш, да. Ставаш, флориш. Какви темички праскаш тогава? Груби. Груби темички? Груби темички, те всички знаят. Порно? Не, не бе. Старото порно, бати. Поздрав за бати. Отвътре, беби. Бати. И те. Иначе, грубички давай, кот се виждаш и кот се правиш. Ама, всичко се променя. И сега вече? Сега вече е сериозна работа. Професионал, че? Абсолютен професионал. Все мем там, да не пеем. Все мем, глупости да не пеем. Но на участие ходиш ли? Рядко. Много рядко. Но ти плащате значи, ли нещо друго, исках, друга е причината? Още като бях малък, къде беше летния арен бар там долу, на плажа. От тогава си като ходих исках да пия там. Сега го направиха това лаплая, кой, нали? Предложиха ми да пия там. И отидах. Ете, да ме е готино. Кога това? Това лято беше. Началото на лято. Не помня аз коя дата беше. И? Исках да пия там и си отидах и спях. Изгърмя ли се? Готино ли беше? Иначе преди това в морското казино излязах с две песни. Спях и то беше супер. За севте пея такова. И за севте излизам на сцена. И готово ли стана? Еми да, да, аз те от заря се чуваш то с гласа ми. Гласа ми супер не е хубаво направено. Не само инструменталите и да си пея. Ами... А, ти тотално. Да, ете, да видя кой е. И... Пък ти много хора се събраха. И ти да малко се почувства изложен ли, който ти стана? Не бе, кой е бе в принцип. Не знам, бе, питам. Шо, малко се притесняваш, като му казваш, аз запазвам съм. Тъпо бе, смешно бе, ме, да, смешно. Да. И после си стана много готино. Не, нищо, звъни ми телефон, да. Затворих сега, ако снимаме сурово с Димча. И после си стана готино. Тук в студиото направих 2-3 участия горе, нали, в този, като в да. И? С явката тук са получи, забавлявахме се. Явката събира ли се там? Малко не е ли те на една страна? На беда не е ли? Като както са. Няма проблем. Ей, нахални хора е. Еми да, ама... Сайлан. Да, не става. Еми затварям. И те? И вече в Лаплая се получи перфектно. И викаш хората да влизат да се записват. Хората много се радваха. Да. Доволен си. Това имаме мисълта, да и... Другото за студиото е, тук видях, се чух и видях музиката, си видях. Това студио кое е? Студио 21 е тук. Гърмиш? Вътре страшни работи се чуват между другото. Дай чумеш, продължиме с малко. Да. Голата ми пара, пръците ми жена в подсъзнанието курва. Чум ти първа рита, мали те изтърва. Слушам тебе кръв, ти пееш като се кърва. Мата ми ти кълва, духи не кълва, трева не пъса. Аз си я буря. Много голяма е същата. Тя е познала е принцип кофти качество, ама сега се прави. Прави с реал качество. Да, че е малко. Много е добре. Е, това е Емил Димитров и... Явката. Да, явката го е правил, обаче това е песен на Емил Димитров всъщност. С някаква там матка едно време. Екзотика ли? Явка екзотика ли се казва? Еротика. Еротика екзотика на Емил Димитров.